Вчера ви разказахме. Измамниците винаги са от Северна България. Хора професионалисти в извършване на това нещо. Просто са психолози. Честна дума, слагам си въже, ако има тук тая къща измамници. Всеки със таланта си. Чувстват душата на човека от първата среща. Това е вид занаят. Други хора въртат. Не и само аз. Цяла гора, цяло Левски, цяло Която въртят. Хващат ги и след това ги пускат и се смеят. Вика, ви българите, като сте глупави, работете. Град Ветово, Русенско, с население под 5000 души, се смята за столицата на телефонните измами. И телефонисти и разследващи казват, че именно тук, в зората на демокрацията, се раждат схемите за мними продажби на машинни лагери, от които пламват току-що проходилите бизнесмени. Циганите са си оградили един квартал, общо казано оградили, където битуват. И там чуждо присъствие, полицейско или каквото и да било, става забелязано на минутата. Ветово е актуално и днес. Обикалят района на Вятово и от полянки, горички, рекички, така в кавички, където им е удобно, т.е. където има покритие на съответния мобилен оператор, извършват измамите. Какво имитират като дейност, ако случайно някой ги навести? Ами дейността им е основно рибарство. В началото на месец май от МВР съобщават за задържана група измамници по телефона, успели да излъжат няколко души, сред които е и тази жена от Горна Оряховица. В разума ми не минат, тези телефони са ми известни, съм ги чувала, тези телефонни измами. Анка Цанева чува най-актуалната версия на измамниците, че дъщеря й си е счупила кръка на 4 места, че трябва да бъде оперирана спешно и че за скъпи пирони са нужни много пари. Веднага. Мъжът се представя за лекар и казва, че ще изпрати санитарка да вземе сумата. След него, като говори с мен, се обаждат жена и плаче. Майче се помогни ми, само ти може. Викам, Ани, ти ли си бе? Въпреки всичко казах, Ани, ти ли си бе? Като че ли му съм ни гласа? Аз съм каза ми, кой? Кой ще потърси бе, майко? Само аз. Може ли, каза, тук помогни ми, ти ако не помогнеш, каза кой? Кажете ми как. Или може да я загубя, ще умре, или пък инвалидна количка. Аз казвам, Боже, Господи, Боже, ти ли ми дойде накрая до главата? Повярвах, защо такова нещо не ми се случва. А защо не се обадихте на дъщеря ви? Ами защо? Той иска здрав разум, аз се изумих от това, че тя е изчупен крака й. Жената е трудно подвижна, но вече повярвала, че проблемът е на живот и смърт, слиза пеш 4 етажа и чака пред входа, подготвила да даде последните си пари. За някакви наистина за операции, за тежки случаи, евентуално и за смърт. След време несли нейка с такси пристигат 2 момичета. Те не са санитарки, а студентки, наети да вземат нещо срещу 300 лева, става ясно по-късно. Направим впечатление, че не бързат. Нито тя, нито шофьора, нито никой, ни спокойни хора. И аз им благодарих, че са дошли. Чак когато дава парите, възрастната жена звъни на своята внучка. Викам, Пети, как е, викам, майка ти бе, какво стана, викам, влизали в операция. Баба, каква операция, каза бе. Викам, нали си щупи крака? Баба, няма каза такова нещо. Баба, те сте излагали. Просто съжалявам, че не умрях. Съжалявам, един културен човек, интелигентен, да го измамя. Не мога да се помиря, искам да умря. За измамата в Горна Оряховица са задържани няколко души от Ветово, сред които Петър Петров на 18 години и Янко Янакиев Янош на 19. Смята се, че младия Янош е един от най-активните оборотни телефонни измамници в наши дни. И малките деца, които се раждат там, от сутрин до вечер присъстват само на едно и също нещо, т.е. само на измами. Бащите им въртят, реват, общо казано, взимат пари и просто те от малки са свикнали на този начин на прехранване. Дни след като полицейската операция е оповестена, 2 измамници са на свобода в родно Ветово. Пуснати са под гаранция, защото са неосъждани. Потърсихме младия Янош в дома му. Колкото разбрахме, той е много известен. Един от най-активните в страната е вашия син. Не знам нищо, няма нищо общо с това нищо. Ами няма. Това е лъжа. Аз съм баща, да. Казват, че който е син на измамник, става измамник. Тъй, аз съм измамник, аз съм бил измамник, бях в затвора, ама лежах всичко, минах утре да вече.
Справка с миналото на бащата на Януш Петър показва, че в дома им занаята наистина е наследствен. Петър Янакиев е регистриран за измами още преди 13 години. Представил се е за длъжностно лице. Лежал е 3 години ефективно. Последната присъда на бащата на Януш е условна и от преди 4 години. Я стига вече снимахте, де, нали казах ви? Стига де! Снимай моята джета, ето от старата измама, колко ми остана. Ема това е част от... Част от измамата от лагерите, те си остана. Ето, аз снимай я хубаво, джетка се казва. То преди нямаше таки сработи, преди бяха други измами. Тук директно беше, хващам, той идваш, купуваш лагер, ти заминаваш. Ама не ето той и друга, сега дет правят други път. Тогава аз като бях, то преди колко години аз бях. И от 99-та година аз само съдил. Бях в затвора. С лагерите? С лагерите, да. Добре, синът, какво той сега по-добър ли ще стане от тебе? Как по-добър? Той не се зае, той отива в Гърция, продава. Какво мислиш, ще не вари ли? Сам си с мама, може да се занимава човек. По тази къща не личи, че в нея живее един от най-предизвикателните измамници от последните години. Димитър Спрякор Кирече, невероятен артист и е много изкусен майстор за телефонната слушалка. Може да се превърне в малко дете, в жена, в плачеща, в нормално говорима жена, въпреки с циганския си диалект. Има невероятна дикция. Защо си бил осъден? Аз ли? Ами в измамено с лагерните измами. Но той пък, което ме обвиняват, той не знам за какво става въпрос. Неговите схеми, близък претърпял ПТП, има и блъснато циганче на 12 години, което ще почини всеки момент. Паралелно с това остава телефон за връзка, където ще се обади някой адвокат или началник на полицията, но в общи линии адвокат или следовател. Потърпевшите веднага звънят на този телефон, като срещната страна сдига естествено той. И както става плачещия роднина, става изведнъж адвокат с много хубав ясен тембър, даже с така наречения шопски диалект. В общи линии няма точно определени суми. Парите се оставят около табела на населено място в района на Вятово. От тази година даже ги оставяха в найлонови кисик с забити пръчки отгоре. Абсолютно не знам за какво става въпрос. Чувал съм. 11 месеца. Значи чувал съм, че има нещо такова, но... Ти си осъден на 2 години и 11 месеца за подобно нещо. Осъден съм, но се обжалва. Ама си осъден за това, че се обаждаш на хората, казваш вашия син. Осъден, защото аз правя съкратеното. Защото ме е страх да ни карам по общия ред, пък ще му отлучат на 10 години. Тавана. Защото по общия ред има СРС-та, има доказателства, че си ти. Не разбирам, аз имам си адвокат за това и той ги знае тези неща. Последното ми обвинение беше в Бяла и съм се представил някаква жена, обаче няма такова нещо. Въпреки сравнително младата си възраст, 35, Киреча има дълга биография. За първи път попада в съда за кражби, когато е на 21. Лежал е в затвора за това. После се преквалифицира в телефонен измамник и му тръгва по-добре. Накрая, след 19 съдебни дела за измами в особено големи размери из цялата страна, през май месец тази година Киреча е следствен в град Бяла. Срещу него има доказателства за 3 пресни измами за по 2000 лева на човек. Въпреки че е доказан измамник, прокуратурата се явява защитник на Димитър Златев и предлага той да бъде пуснат. Дотолкова е добър в това, което прави, че успява да мотивира прокурора от град Бяла Трифон Владов да предложи мярката за неотклонение на измамника рецидивист да бъде изменена в най-лека. Как го мотивира ти прокурор? Ами някой се е възползвал от мен, намерил съм ги тези телефони. Прокурорът ти повярва на това. Че не съм ли човек? Че си човек си има си рецидивист в измамите и прокурорът така изведнъж да ти повярва, че ти си човек, който трябва да бъде освободен. Не, прокурорът си гледа работата си, я да ти кажа. Прокурорът си гледа работата както и по наказателния и по процесуалния кодекс. Аз имах забрана 2 месеца за мярката, на 4 май. Обаче високото ми кръвно е много. Колко много? Много, 180 беше. На колко? На 120-130 колко беше. Ти няма си жив с това кръвно. Не бе, наистина бе. Наистина. Ама знаеш колко и той самия прокурор се разпореди в ареста да ми изискват документите. Това ми изненадва мен, че прокурора е такъв хуманист. Защото... Прокурора си гледа работата, пак ви го казвам. Прокурора няма вина. Тъй като
разследването се бави много, а той имаше и здравословни проблеми. Мисля, че високо кръвно налягане и други такива подобни. И се наложи да му бъде изменена мярката, с оглед събиране на достатъчно доказателства. Вие, предполагам, знаете по-добре от мен, че той е рецидивист. Да, разбира се, такова обвинение му е позиция. В смисъл, вие знаете, че той е бил осъждан нееднократно за телефонни измами. Разбира се, разбира се. И вероятно знаете, че бидейки на свобода, той би могъл да извърши поредица от такива, нали? Хипотетично да. С какво вие, като представител на държавното обвинение, защитихте обществото, пускайки на свобода един рецидивист телефонен измамник? Не мисля, че с промяна на мярката е възможно той да получи по някакъв начин някакви привилегии. Докато е с високо кръвно и на свобода, Киреча върти бизнеса си. Нарича го продажби на машинки в чужбина. Машинки, резачки продавам, ножове продавам. От кратката ни разходка из Ветово става ясно, че всички жители търгуват с резачки и тесли. Както на времето са го правили с лагери от маслобойната. Само че вече пътуват в чужбина. Продавам ножове, машинки за дървани. На теб не ти трябва една машинка да ти дам. Ходим по Гърция. Продаваме машинки. Моя мъж продава стоки в Гърция. Помахай с камерата. Някой канен ли тук да снимаш? И какво работиш? С машинки ходя в Гърция, в Румъния. В Румъния вървят. Повече. В Гърция как са? Значи регистрират си фирми на така и се заминават в чужбина, като примерно с гръцки оператор карта извършва измами на наша територия. Като си контролират основно молитата и парите се носят на техен роднина, който не е в Гърция. Казват, че най-новата измама е точно с такива машинки паравани се работи от чужбина. Слушай, в чужбина, който искаме, той ще си работим. Де ти ма снима, защо ма снимаш? Не отричам, че е хитро, но просто само питам дали е така. Ходим от чужбина, ви носим пари, тук в България харчим. Не е ли добре? И така измамата остава реално погледнато за нас недостижима по отношение на разкриваемостта. Тоест установяваме сим-карта на гръцки, румънски или какъвто и да е там оператор, където и да се намират и до там нашето действие приключва. Вкарваме пари в България. А защо казват, че Ветово е столицата на телефонните измамници? Той няма представа. Заминай. Още по-находчиви и съвсем недокоснати от закона са ромите, които говорят турски в Разградско. Те, както разказват очевидци, въртят схема за измама на турски гастарбайтери в Западна Европа от няколко години и никога не са обезпокоявани. В селата около Исперих, особено в Ясеновец, са пристигали десетки хиляди евра. Региона е живнал икономически и оказва се, разцвета се дължи на изкупуване на орехи. В момента пристигат огромен брой съобщения от чуждестранните и партньорски служби, по-конкретно от Турция. Измамата се състои в това, че тя го убеждава, че когато изчисти проблемите си в България, финансови, здравословни и така нататък, за което иска съдействие, тя ще отиде в Турция, ще се омъжи за него, ще заживеят приказно, чудесно и много ще се обичат. Болката са действително жени, които са семейни, в повечето случаи са около 40-50 годишни. Този мъж живее в Разградския регион и покрай бизнеса си, доставка на интернет, става свидетел на схемите. Преди 3-4 години, ако бяхте дошли, аз ще да ви откажа да говорим просто. Защото трябваше да се изселя аз след това. Жертвата на любовния капан се набелязва в скайп. Мъже между 40 и 60 години да живеят в Германия, Холандия, Белгия, да говорят турски. Българката слага снимка на симпатично момиче, взета от незащитени сайтове за запознанства. В скайп става запознанството с писане без разговор или с имитация на включена камера, като се пуска предварително заснето видео, разказват очевидци. След това контакта се развива по мобилен телефон. Номера е на предплатена карта, която вече също е румънска, а не българска. Чувам, че в Тутракан работят, понеже има обхват на румънски оператор в Силистра някъде. Обикновено мъжите изграждат стратегията. Имало една с 10 телефона и на всеки пише отзад името, с което се е представила и с кого говори, да не се обърква. Нали? На едно място видях в коридора на апартамента с нещо като мегафон, което имитира на аерогарата съобщенията.
Едни други пък имало пускали от GSM записан самолет, като излита реактивен и там имитират от съседната стая, че излитат, кацат самолети. Тук от това село Ясеновец съм чувал, че са казвали, бе, баща ми почина, майка ми почина, нали, нямам пари да погреба и трябва, понеже е болна майката, нали, така се казва, нали, болна е и там 2-3 месеца он я праща пари за лечение, тя почива накрая, праща пари за погребение и чака да дойде някой, обаче никой не идва, естествено. Всичко е на сексуална основа, нали, на сексуалното желание от среща и желанието за интимна близост, нали. Ги карат тия хора да плащат много пари. Решихме да отидем в село Ясеновец, Разградско. Спряхме пред произволно избрана къща, за да попитаме какъв е поминъкът в селото. Не ма снимайте, моля ли са? Защо? Защото нямам място. Ще възсъде, махай се тук. След секунди бяхме заобиколени на улицата от млади, агресивни момчета и мъже, които недружелюбно ни подканяха да напуснем селото веднага. Невинният въпрос за поминъка не се прие никак добре и присъствието ни провокира импровизиран митинг. Да снимаш. Имам един въпрос към всички вас. Какво работите? Не знам какво те интересува. Търговско, тук говорих. Чак да бе, мага, изтеми сме битливият. На кароти, Какво го прави? Баш, тук ли избрах? Тук ли дойде да избираш? Даваш ли ми пари? Я да не носиш ли ми? Ще ти чупя на колата стъклата. Да знаеш. Опитахме на съседна улица в Ясеновец. Без успех за разговор. Какво работят хората тук от това село? Не знам. Не разбирам. Какво не разбирате? Не искаме да се снимаме. Сега няма такива работи, тия работи ги сте какво си снимал тук. Не искаме да ни покажете никъде. Защо вие сте толкова агресивни, предвид факта, че живеете толкова добре? Защото не искаме да нам дават по телевизията, да напишат по вестниците. Като не искате да ви дадат по телевизията, приберете си се вкъщи, а не ме заграждайте. Не те заграждаме, не те плашим. Ти не можеш да ме разбереш. Ако те плашим, първо, което и няма да... Тази кола няма да съществува тук в селото сега. Ако кажем на малките деца, дето малолетни, искаме тази кола да не съществува. Не искаме просто да видят по телевизиите. Ние тук ще оставим, сега по-надолу няма да оставят пак. Не се разбрахме с жителите на Ясеновец. Показаха, че се чувстват недосегаеми и са неприятно изненадани от интереса към тях. Явно бяхме там преди полицията и другите институции. Тръгнахме си с поука. У нас, ако искате да просперирате, има 2 доказани начина. Да продавате тесли и да събирате орехи. Целогодишно.